Представяме ви имот с изключително местоположение – Лахана Поморие. Пристигаме до къщата и паркираме директно на собственото и паркомясто, което осигурява удобство още от самото начало. С влизането се усещат спокойствието, пространството и естествената светлина, която изпълва дома през целия ден. Районът е тих и предпочитан, а плажът се намира само на 2 минути пеша. Къщата е на 2 етажа с функционално и добре организирано разпределение. На първият етаж е разположена просторна всекидневна с кухня и трапезария, баня с тоалетна и мокро помещение. На вторият етаж ще откриете 2 уютни спални, баня с тоалетна, коридор и 2 тераси с прекрасна гледка. Имотът се намира в затворен комплекс, разполага със самостоятелно паркомясто и е САК 16, което го прави напълно готов за нанасяне. Локацията е една от най-перспективните по Южното Черноморие, а районът Лахана се развива, което превръща имота в отлична възможност както за живеене, така и за инвестиция.